Здравейте хора, аз съм Миленчо и сега ще играем Майнкрафт синглплеер творчески режим. Така, сега ще ви покажа как да си направите Iron Golem и Snow Golem. Ето, гледайте. Хора, вижте. Ето са. Така. Ето. За снежния голем трябва такова. Ето. Ето това е снежен голем. Трябва две сняг и една тиква. Ето, виждате. Са. Айрон голем. Ето сега, вижте. Слагате едно купче. Айрон голема се прави с такива айрон блокове. Трябва 4 айрон блокове и една тиква. И ето ви го айрон голема. Ето пак, още така. Видите как да си направите айрон голем. И айрон сноу. Извинете, сноу голем. Ето. Да покажа как да си направите. Ето. Това беше от мен. Показвах как да си направите два вида големи. Абонирайте, харесайте, ако нещо ви помогна, коментирайте.